коментарът за боя? Според мен е доста добър мач се получи. И двата отбора играхме агресивно. Ние си имахме нашите положения, те си имаха техните, но мисля, че смело мога да кажа, че ги надиграхме. С оглед на развитието на мача, на резултата, Берое спечели точка или по думите разбираме, че по-скоро изгуби две днес? По-скоро изгубихме две, да. Защото имахме по-чисти положения от техните. Просто не можахме да ги реализираме. Как върви с работката? Доста нови футболисти има в отбора. Успявате ли вече полека-лека да се напаснете? Както виждате, да. Много по-добре ли се представихте в сравнение с мача с Славия? Много по-добре, да. Изключително. Какво го отдаваш? По-скоро първи мач беше, може би имаше някакво притеснение. Не знам. Нямам си на идея. Спасибо.